أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Битката при Охот ще спомена събития на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам, който е бил най-близко до врага си и имал около 15 души, които имал около 15 души, които непоколебимо са останали до него, от които са били Хазрат Абу Бакър, Хазрат Умар, Хазрат Али, Хазрат Талха, Хазрат Зубейр, Хазрат Саад, Хазрат, както и Мухаммад бин Муслима е бил също с тях. В някои разкази се споменава, че са участвали 30 души, в друго събитие се споменава, че са били 11 души със светия пророк. В друго събитие се споменава, че хората около светият пророк са били 8 или 9, от които е имало двама от ансарите и от курейшите. Възможното обяснение за тази разлика е, че в числата може да бъде, че броят на хората около светия пророк, кой колкото е видял е бил споменал. Затова се е получила тази разлика от числата. Както и тази случка я бях споменал в предишните си проповеди.
Но основната цел е, че сподвижниците са били до светият пророк, не са го оставили сам. Светият пророк е взел клетва от 8 сподвижници, клетва на сподвижници, която е клетвата за смърт, която те са се заклели да дадат живота си. Това включва Хазрат Абу Бакр разиаллаху анху, Хазрат Умар разиаллаху анху, Хазрат Али разиаллаху анху, Хазрат Талха разиаллаху анху, Хазрат Зубайр разиаллаху анху, Хазрат Саад разиаллаху анху, Хазрат Сал бин Хунайф разиаллаху анху, Хазрат Абу Дуджана разиаллаху анху, Хазрат Харис бин Асим разиаллаху анху и Хазрат Хабаб бин Мунзир разиаллаху анху, Хазрат Асим бин Сабит разиаллаху анху. Въпреки това, нито един от тези не е загинал в тази битка. Те са се заклели, че ние ще воюваме с теб и няма да се оттеглим от нашата клетва. Хазрат цитира Хазрат Мирза Башир Ахмад разиаллаху анху, който е написал: храбрите подвизи, които бяха показани от сподвижниците, които се бяха събрали около светия пророк салалаху алейхи ва салям, те бяха такива, че историята не може да представи подобни. Тези хора са се въртяли около светия пророк салалаху алейхи ва салям, както по някой път се е стигал до разгорещен сблъсък и опасни последици. Непрекъснато се е поставял живота в опасност на светия пророк салалаху алейхи ва салям, но сподвижниците, поемайки всеки удар върху себе си и заедно с защитата на светия пророк, те продължавали да удрят врага. Хазрат Мирза Башир Ахмад разиаллаху анху е написал: но колко дълго можеха тези малци на поклонници да издържат на този грандиозен потоп, който опустошаваше напред момент след момент от всички фронтове с ужасяващите си вълни. Мюсюлманите се разлюлявали от
техните удари от едната страна на другата страна, с всяка вълна от всяка атака, водена от врага, но веднага, щом силата му до някъде намалее, тези безпомощни мюсюлмани продължавали да се бият и да се приближат около своя любим господар. Понякога силата на атаката била толкова опасна, че светият пророк салалаху алейхи васелам на практика оставал сам. Имало един случай, когато само 12 мъже бяха оставени да стоят около светия пророк, и дори имаше време, когато само двама души, такива имаше моменти, когато двама души бяха оставали да стоят да пазят светия пророк салалаху алейхи васелам. Сред тези поклонници имената на Хазрат Абу Бакър разиаллаху, Хазрат Али разиаллаху, Хазрат Талха разиаллаху. Това също обяснява въпроса колко сподвижници са останали около светия пророк салалаху алейхи васелам и че това се е променяло по време на битката. В отговор на твърдението, че мюсюлманите са извършили таурия, Хазур цитира обещания Месия алейхи селам за таурия, което означава да се каже нещо, което е различно от това, което е в сърцето или има двойно значение. В отговор на това твърдение, направено от християни, обещания Месия алейхи селам е казал, че по време на безпорядък да скриеш нещо от страх и да защитиш тайна поради определена мъдрост, да споменеш нещо с позлатени думи, но може да бъде разбрано от някой, който притежава разбиране, и не би било разбрано от някой с по-малко разбиране, противоречи на по-високите стандарти за праведност, преподаване от ислама. По време на битката при Охуд, светият пророк салалаху алейхи васелам стоял сам и докато се изправил срещу порой от мечове, той открито заявил, че е пратеник на Аллах и заявява пратеника на Аллах салалаху алейхи васелам, че в християнската традиция обаче се установява, че Исус алейхи селам е казал на учениците си да скрият факта, че той е Месията. Как биха могли християните да припишат такива качества на един пророк?
Мъченичеството на Хазрат Зияд бин Саха Разеланху. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разеланху е написал в един случай, когато се надигна изключителна вълна от нападение от страна на курешите, светия пророк салалаху алейхи васелам казал в този момент: кой желае да пожертва живота си в името на Аллах? Този глас случайно стигна до ушите на един ансари, който заедно с шестима други сподвижници измежду ансарите напредна и всеки един от тях дал живота си и желаял да даде живота си, биейки се около периметъра на светия пророк салалаху алейхи васелам. Ръководителят на тази партия бе Зияд бин Сака Разеланху. След това нападение, светият пророк салалаху алейхи васелам заповядал на Зияд Разеланху да бъде доведен при него. Хората го довели и го представили пред светия пророк салалаху алейхи васелам. По онова време все още имаше малко живот в Зияд Разеланху, но той беше в последните си минути. В това състояние той вдигнал главата си с огромно усилие и поставил лицето си върху стъпки на светия пророк саллаллаху алейхи ва саллям, и точно в това състояние той издъхнал. Другото мъченичество е на Хазрат Мусайб бин Умейр разияланху. Хазрат Мусайб бин Умейр разияланху също е бил мъченически убит по време на битката при Охуд. Той се биеше пред светия пророк салалаху алейхи васелам, докато носеше знамето. Той беше нападнат от Ибн Камия, в резултат от което дясната му ръка бе отсечена, и след това той държеше знамето с лявата си ръка. Тогава Ибн Камия отряза лявата му ръка и след това Хазрат Мусаб разияланху държеше знамето, опитвайки се да придържайки с гърдите му, и след това Ибн Камия го ударил и по гърдите, в резултат на което Хазрат Мусаб бе убит. Хазрат Мирза Башир Ахмад разияланху е написал: армията на Курейшите почти ги беше обкръжила от четирите фронта и продължила да смазва мюсюлманите
в миг след миг, чрез многократни атаки, и все пак дори и след всичко това, мюсюлманите възвръщали сили след това, но възмущено бе, че смел войн измежду курейшите на име Абдулла бин Кума нападна Мусаб бин Умер разелянху, знаменосец на мюсюлманите, и отрязайки дясната му ръка с удара на меча си, Мусаб разелянху незабавно стиснал знамето с другата си ръка на мюсюлманите и напреднал, за да се изправи срещу Ибн Кума, но при втория му удар и другата му ръка била отрязана. След това Мусаб разелянху съедини двете отрязани ръце в опит да попречи на исламското знаме да падне на земята, го притиснал към гърдите си, и при което последвало Ибн Кума го ударил за трети път, и този път Мусаб разелянху бил убит мъченически и паднал на земята. Що се отнася до знамето, друг мюсюлманин незабавно напреднал напред и го хванал в своите ръце, но тъй като фигурата на Мусаб приличала на светия пророк салалаху алейхи ва салям, Ибн Кума помислил, че той е убил светия пророк салалаху алейхи ва салям, и също така вероятно този негов план е бил ръководен просто от мотиви за измама, за да излъже. В тези случаи, когато Мусаб разелянху бил убит, мъченически паднал, Ибн Кума възкликнал, че той е убил Мухаммад салалаху алейхи ва салям, и при тази новина мюсюлманите изгубиха каквото и да е било спокойствие, останало в тях, и силата им беше напълно разпръсната. Въпреки че мюсюлманската армия се е разпръснала и няколко момента на небрежност от страна на мюсюлманите започнали да превръщат победата в поражение, светия пророк салалаху алейхи ва салям взел бързи решителни решения според променящите се приливи на тази битка. Именно в резултат на тези решения врагът не успял да довърши напълно мюсюлманската армия. Дрямка, преодолявайки спътниците в битката. Също така е записано, че по време на тази битка при Ухуд, състояние на сънливост и дрямка,
е обхванал сподвижниците, това отношение бе неспослан стих от Корана. След това, след скръпта, той спуснал мир върху вас, сън, който обхвана част от вас, докато от друга страна бе загрижена за себе си, мислейки погрешно за Аллах, като мисълта за невежество. Те казаха, има ли за нас някаква роля в управлението на нещата? Кажи, цялото управление принадлежи на Аллах. Четвъртият халиф Хазрат Мирза Тахир Ахмад Рахмахуллах Али, който обяснява, че спокоен сън може да се отнася до такъв мир след страх, оприличен на сън, или такъв сън, който е спокоен, или такъв мир, който се усеща като сън. Всъщност това също се отнася до този среден период от будност и сън, на будност и сън, когато човек кимва, когато човек се събужда, когато главата му кими преди да потъне в дълбок сън. Спътниците са били изключително уморени и им било необходимо време, за да се освежат, но това време не е съществувало на сподвижниците и такова състояние да преодолее всички спътници не е нищо друго, освен чудо. Светият пророк салалаху алейхи ва салям е бил изправен пред много атаки и мечове, но е останал в безопасност от всички тях. Обещаният Месия алейхи салам също е написал, че по този повод храбростта на светия пророк салалаху алейхи ва салям е била напълно изявена. Някой от вражеската армия е била изкопала малки окопи, така че мюсюлманите да останат в неведение и да паднат в тях. Светия пророк салалаху алейхи ва салям в един момент също паднал в един от тези ровове, наранявайки и двете си колена. Също така по това време Ибн Кума атакува светия пророк салалаху алейхи ва салям с меча си, въпреки че самият меч не нанесе никакви щети. Братът на светия пророк
се разтърсил, поради което той изпитваше болка във врата си повече от месец. Състоянието на сподвижниците е било толкова окаяно, че били уморени, нахранени, недоспали. Ибн Кума също хвърлял камъни по светия пророк салалаху алейхи ва салям и един камък ударил благословеното му лице, като счупил един от долните му зъби и наранил устната му. По време на тази атака шлемът на светия пророк салалаху алейхи ва салям също се е счупил. Най-безстрашен в своята битка се е водил този, който е бил около светия пророк и се бил около него, защитавайки го. Споменава се в тези събития, че въпреки ударите от мечове към светия пророк, той е отговарял, че да, аз съм пророкът на Аллах, Мухаммад Расулулlah. Както споменах, че на място са били изкопани малки окопи, така че мюсюлманите да останат в неведение, но в един момент светият пророк също паднал в един от тези и ударил своите колена, както и наранил врата си и Ибн Кума, атакувайки го с камъни, ударил лицето на светия пророк салалаху алейхи ва салям, както и от камъка, хвърляйки, счупил долния си зъб. Зъбът бе чупена една малка част от зъба, не целият зъб.
हज़रत साद से फरमाया, ए बंदा खुदा, क्या तेरा जान देने का इरादा है? हज़रत साद बयान करते हैं कि यूं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मना फरमाने से मैं रुक गया। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उत्बा बिन नबी वक़ास के खिलाफ ये दुआ की कि अल्लाहुम्मा ला यहूलो Светия пророк हत्ता यमूता काफिर, е ए अल्लाह इस पर एक साल отправил молитва към Аллах, че Аллах मर जाए। направи така, че в най-скоро време, в ये рамките दुआ на इस तरह година, कबूल फरमाई कि उसी दिन हज़रत खातिब बिन अबी बलता ने उसको कत्ल कर Ибн दिया। Вакас हज़रत खातिब कहते हैं да умре अबी वकास की в शहादत के बाद неверничество, तो в मैंने फ़ौरन състояние на हज़रत से पूछा неверничество. कि उत्बा किधर गया है? आपने उस सिमत इशारा किया जिस तरह वो गया था। मैं फ़ौरन उसके ताक़ुब में रवाना हुआ, यहाँ तक एक जगह मैं उसको पाने में कामयाब हो गया। Така и Аллах मैंने приел फ़ौरन अपनी молитвата तलवार му का वार किया, и जिससे उसकी गर्दन показал कट कर दूर जा गिरी। тялото मैंने на बढ़कर उसकी तलवार Ибн Кума. और घोड़े पर कब्जा किया और उसे लेकर आन रसूल के पास आया। आपने ये खबर सुनकर दो मरतबा ये फरमाया, रज़ी अल्लाह अन्का, रज़ी अल्लाह अन्का, यानी अल्लाह तुमसे राज़ी हो गया, अल्लाह तुमसे राज़ी हो गया। По тази इस битка, हमले में както споменах, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बहुत лицето на светия пророк бе наранено, नीज़ दुश्मन के मुसलसल हमलों както में आपका и चेहरा част फाड़ от गया, зъба му бе आपकी जिल्द счупен. फट गई, आपके चेहरे पर Също वार и करने वाला एक हमलावर अब्दुल्ला बिन в тази атака बाद में इस्लाम कबूल कर लिया। шлемът на светия пророк तफसील मज़ीद चल रही है, също бе наранен. इस वक्त मैं कुछ मरहूमीन का Иншалlah ще продължа да спомена पहला जिक्र है събития अबू в следващата си मोहम्मद काशी проповед. साहब Сега ще तफसील продължа, शरीफ औदे साहब इनके बारे में लिखते हैं कि ще 419 спомена गजा के इलाके के हमारे अहमदी भाई погребални молитви काशी साहब на को नहायत нашите बारीकी से शहीद कर членове. दिया गया है। इनकी लाश उनके घर से कुछ फासले पर Абу मिली है। Хилми इन्ना Мохаммад लिल्लाहि राजिऊन। Укаша, मरहूम नहायत който е मुखलिस от अहमदी था। Палестина, उम्र преди दराज няколко дни той अपने असली गांव беше के жестоко गजा के убит. इलाका जबालिया में बना गजीनों के कैंप में रहते Тялото थे। му е उनके открито साथ да उनके лежи на बेटे улицата बेटियां, на तैंतीस पोते पोतियां और नवासे नवासियां हैं। малко разстояние बताते от हैं कि कई हफ्तों से дома उनका रब्ता му. मुनक़ते था। आरजी जंग बंदी के दौरान उन्हें ढूंढने गया तो उन्हें घर में नहीं पाया। Той бе घर से убит, 100 मीटर दूर като бе застрелян в उनकी लाश главата मिली, उन्हें सर में गोली и मारकर शहीद така किया той गया। станал мъченик. गजा के एक अहमदी यासर शाहीन साहब कहते Той हैं, беше много искрен मैंने 10 साल Ахмади. कवर टिश लगवाई तो मुझे कहा Той е оставил कि अहमदियत 7 के अजीज़ сина और и नेक मेरी 5 मदद करो। дъщери इस मौका पर उनके ज़रिए и मुझे एक नेक और 33 मुसलसल внуци. Един जिनसे от बहुतों ने внуците जमात му की каза, क़यादत में че मुझे не तारुफ са कराया успяли और बाज़ да मरतबा се साथ दिया। свържат с него कुछ अरसे доста तक дни. हमारे दरमियान बहस चलती След रही। това, по време इसके на बाद मैंने временната इस्तिखारा किया और अपने пауза अहमदी на साथियों से боевете в नहीं Палестина, मिली। те излезли कहने да पर го मोहम्मद काशी търсят, साहब बहुत खुश थे। но इसके той बाद не वो бил इलाके в बहुत दूर къщи चले गए। и видяли मैं यही тялото कहना му था, मुझे открито на कुरानी आयत की стотина तफसीर метра बता от दें। дома му तफसीर कबीर से एक и दफ़ा हज़रत така सल्लल्लाहु видяли, че той е бил अलैहि прострелян वसल्लम в उसको कैसे главата. मसाइल समझाते हैं। इनका तर्ज बयान नहायत पसंदीदा था। Той е खासतौर помагал से जब на मुझे तालीम хората करवाया в Газа और मुझे बुलाकर किताब да पढ़ने научат समझाते थे Ахмадия और и मुख्तलिफ मौज़ूआत पे разпространявал सिखाते। इनका इरादा था कि वो Ахмадия. घर को बड़ा करके इसमें Той नए обясни खंड различни बनाएं, концепции на दीवारों свещения पर Коран. फोटोकॉपियाँ बनाएं। От известно मैं अपना време प्लान пишеше MTA से फराहम книга. करता था। Той се е радвал ताकि на किताब पढ़ सको। МТА इन्हीं के ज़रिए गजा जमात के канал. साथ मेरा तारुफ हुआ। Той възнамеряваше हर हफ्ते की да बैठक में उनसे मुलाकात करता था। разшири дома си, आखिरी सालों में за तो да ये направи साथ मुलाकात होते библиотека रहते थे और वो मुश्किल в वक्त में дома си и да включи литературата на गजा के एक और общността अहमदी हैं, с цел ये वो да फतेह проповядва साहब, Ахмадия. कहते हैं मरहूम का कद ऊंचा, Въпреки जिससे това той लकीर е बил दाढ़ी सफ़ेद, преследван от इनकी नेकी और तकवा का असर फौरन ही मुखातब पर हो जाता था। हमेशा ज़िक्र इलाही और от जमाती कुतुब पढ़ने में मसरूफ़ रहते थे। тези хора. उनकी बड़ी ख्वाहिश थी कि उनके घर के पास जमात की एक मस्जिद बने। 2014 की जंग के बाद उन्होंने अपने हाथ से एक मजमून लिखा जिसमें लिखा कि एक दिन आने वाला है जब कब्रों पर बीमारी होगी और उनके कस्बे और पत्थर इधर उधर बिखर जाएंगे। फिर बयान ही इस तरह हुआ। बावजूद मुश्किलात Той е मेहनत бил के много умен होने के и हर добър मिलने वाले से мюсюлманин. मशवरा मिलते थे। बहुत सखी, ज़हीन
Той бил истински Ахмади. На мен са ми писали много негови близки приятели и познати. Той е бил много добър човек. Чрез него много хора са станали Ахмади. Редовно е присъствал в петъчните молитви и в програмите на общността. Винаги първи е давал своите дарения. Той е имал желание в сърцето си, че една част от имота си да дари на общността. Въпреки че е бил въвлечен в трудни обстоятелства, той винаги е посрещал всички любезно и с усмивка. След като приел Ахмадия, той проповядвал посланието на всички около себе си, което често го карал да се сблъсква с трудности. Желанието му беше общността да се разпространи по целия свят. Хазур се моля Аллах да издигне положението му, да направи децата му получатели на неговите молитви и да даде възможност на семейството му да признае Ахмадия като истински ислам и да им позволи да видят мир в своя район. Нека Аллах спре потисниците и ги подведе на отговорност. Хазур каза, че Израел също предприема мерки срещу Ливан за борба с Хизбула, което ще доведе до влошаване на условията. По същия начин САЩ и Великобритания откриха огън в Йемен. Всички тези неща само разширяват още повече войната. Сега много аварии са станали и много автори са казали, че световната война изглежда наближава. Има голяма нужда от молитви. Нека Аллах даде разбиране и мъдрост на човечеството. Другото погребение е на Аматул Насир Зафар, съпруга на Хайдар Али Зафар, мисионер в Германия. Тя е оставила двама сина и една дъщеря. Нейният дядо е бил спътник на обещания Месия алейхиссалам. Заради работата на нейния съпруг, той е бил изпратен от Азур на различни места като мисионер и те са били разделени близо 12 години, но тя никога не се оплаквала. Тя беше много добродетелна, отправяше молитвите си редовно, рецитираше свещения Коран и тя беше щедра в своите чанди и милостиня.
Тя е била много образована жена, имаше много знания относно ислама. Винаги е четяла по 3-4 пъти в месеца Корана, т.е. прочитала е многократно Корана през месец Рамазан. Редовно е изпълнява своите молитви, тахаджуд и редовните молитви. Веднъж тя е паднала и си е счупила своя крак и нейният син искал да я заведе в болницата, но тя отказала, казала, че ти върви и изпълни своята мисия. Тогава той е трябвало да пътува относно работа на общността. Каза, че върви, аз ще извикам друг човек, който ще ме закара. Смъртта и всяко нещо, всеки миг в живота е в ръцете на Аллах. Затова ти отиди и си свърши твоята задача. Тя е била много добра жена. Нека Аллах и даде опрощение и милост. Другото погребение на Насим Ахтар, съпруга на Хабибулла Халу. Тя е оставила 6 сина и 2 дъщери. Една от дъщерите й почина и тя отгледа децата си с много внимание. 4 от синовете й са посветени на живота. Един от синовете й е мисионер в Либерия и поради това, че е на полето, т.е. на служба, той не е успял да присъства на нейното погребение. Тя имаше много религиозни познания. Тя обичаше общността и халафът. Редовно отправяше своите молитви. Нека Аллах даде търпение на техното семейство и Аллах да приеме техните молитви. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر